Бих искал да снимам днеска, за да видя какво става прогреса после. Така се изморих, значи. От една година почти търся ето това цвете, което е папрът, не цвете, папръци. Да го купя на семе, обаче никакъв шанс нямам, не го продават, не мога да го намеря. Аз съм купувала на времето преди 20 на години, в първата къща посадих едно, сега не мога да го намеря. И така днес се разхождах малко по-надолу с кучето и видях отвън, в гората, близо до една къща, много такива папрати. И сега моята идея е, това е нашия офис, нашата къща отзад, как изглежда, което аз постоянно чиста, махам тези безумни тръни, които за нищо не стават, които се опитват също така да влязат вътре в офиса, като така. Моята идея е, първо, това съм си сложила тези плочки отстрани на офиса, моята идея е, ако засадя тези, които се разпространяват, папрати, разпространяват навсякъде, ще мога съвсем спокойно да елиминирам всички тези тръни, не знам какво си. И освен това се надявам къща да изглежда интересно отзад. Даже и тук имам желание да го направя, защото това е точно прозореца. Може и точно там да почна да съдя. Това дърво тук е лешник. Мисля, че малко ще трябва да му подрежа клоните, защото той се става все по-голям и по-голям. Не смятам нищо друго да правя, просто няколко клончета е тези тук, които стърчат. Това тук всичко е някакъв ужасни растения, които просто влизат вътре в самата сграда. So what I said in Bulgarian, I finally found a papret, I don't know what is the name of this one, which I will plant around our office, like protection for all this crap which is trying to get inside the office through the wall. And I just want to also say, well done neighbors, you've done well throwing this sofa and not taking care of it. Oh well, what can you do, neighbors? Lovely neighbors. But anyway, I just want to protect my own office and the plants around it, and I want to make it beautiful outside.